Сега ще разкажа една история за персийската грешка. В древна Персия майсторите за наечии били много прецизни, особено тези, които изработвали килимите. И всичко, което изработвали, било много прецизно, много красиво, изящно, перфектно. И по този начин те разгневили Бог. И като разгневили Бог, той по някакъв начин започнал да отмъщава на тези майстори. И върховният жрец, който бил в Персия, решил, че в изделията, които правят, или в техните килими, трябва да има персийска грешка. Трябва да има нещо, което е сбъркано. Нещо, което е сгрешено, за да подсказва, че е направено от човек. Защото всичко, което не е направено от човек, е съвършено. И това може само Бог да го направи. Аз направих днес за първи път направих една кутия за доминото, което предлагам. Ще го перографирам после, ще украса кутията, но както и в историята, която разказах, трябва да има грешка. Защото ако нещо смятаме, че сме го направили безгрешно, тогава се смятаме за Господ, а не бива.